Природата не ни е дарила със способността да виждаме органите в човешкото тяло и тяхното функциониране. Това направи науката за природата, физиката, която даде на лекаря средства да погледне в тялото, за да открива болестни изменения в него и да следи резултатите от тяхното лечение. Раждането на образната диагностика поставя началото на съвременната медицина. На 8 ноември 1895 г. германският професор Вилхелм Рьонген открива неизвестно до тогава лъчение, което той нарича Хигс лъчи. Изобретателят показва, че тези лъчи преминават през тялото, като отслабват в нееднаква степен в различните тъкани и формират образа им върху флуоресциращ екран или фотографска плака. На 22 декември Рьонген прави и първата рентгенова снимка на ръката на своята съпруга Берта, а на 23 януари 1896 г. докладва за откритието на заседание на физико-медицинското дружество в университета в Вюрцбург, като за демонстрация прави рентгенова снимка на ръката на анатома професор Рудолф Алберт фон Кьоликер. Развълнуваният анатом предлага новите Хигс лъчи да бъдат наречени рентгенови лъчи. Светът бързо оценява великото откритие, а най-голямото признание е присъдената на Рьонген през 1901 година първа Нобелова награда по физика. Рьонген предоставя безвъзмездно своето откритие на човечеството, като дори отказва да го патентова. На 13 януари 1896 г. в Бирмингам Джон Хол Едуардс открива с рентгенова снимка на ръката на жена, попадналата в нея игла, която на другия ден е отстранена оперативно. Така е поставено началото на рентгеновата диагностика, най-старият и досега най-широко използваният метод за образна диагностика. Днес рентгенологията е направление в съвременната медицина с огромно значение. Рентгеновите лъчи се използват за диагностика. Чрез изследването се потвърждава или се отхвърля съмнение за някакво заболяване, или се проследява развитието на доказано заболяване. Рентгенови изследвания се използват за скрининг или профилактика. Това е масово изследване на група от здрави хора с цел ранно откриване, например на рак на млечната жлеза, туберкулоза или друго социално значимо заболяване. Рентгеновата скопия е безценно помощно средство за визуализация в интервенционалната кардиология, в ортопедията, уендоскопията, екстракорпоралната литотрипсия и при други медицински процедури. Рентгеновите лъчи се използват за определяне на плътността и минералното съдържимо на костите при съмнение за остеопороза и в денталната практика. За получаване на рентгеновите образи се използва сложна апаратура, уредби за рентгенова графия, за рентгенова скопия, компютърна томография, както и специализирана апаратура като ангиографи, мамографи, остеодензитометри и други. При тях образът се получава с малки дози рентгенова радиация, която се поглъща в тялото на пациента преди да формира образа. В отделенията по образна диагностика работят специалисти с различно образование и функции. Лекарят със специалност по образна диагностика преценява кой е най-добрият метод, с който да се проведе изследването при съмнение за заболяване и поставя диагнозата. Рентгеновият лаборант е операторът на рентгеновия апарат, който има грижата да проведе изследването по най-добрия начин. Той е специалиста, с който е най-вероятно да се срещнете, когато ви насочат към рентгеново изследване. Както всяко техническо съоръжение, и рентгеновият апарат не може да функционира без работата на добър инженер. Той осигурява настройката и функционирането на апаратурата и провежда периодичен сервиз и ремонт при необходимост. Какво работят медицинските физици в едно рентгеново отделение? Медицинските физици са най-често невидими за пациентите, защото работят в рентгеновите кабинети преди началото или след приключване на клиничната работа. Те провеждат контрола на качеството на работата в кабинета, като проверяват периодично рентгеновата апаратура и гарантират, че тя е добре настроена. Медицинските физици оценяват дозата от облъчването и свързаните с това рискове, особено за бременните жени и децата. Те отговарят за изпълнението на изискванията за радиационна защита в рентгеновото отделение. Те следят за проследяване и записване на дозите на пациентите.
За своята работа медицинските физици използват специализирани средства за измерване и апаратура, както и различни софтуерни продукти. Медицинският физик е важен член на медицинския екип. Заедно с лекарите и рентгеновите лаборанти, той допринася за оптимизацията на изследванията, т.е. за получаването на рентгенови образи с висока диагностична стойност при най-малкото възможно облъчване и на пациентите, и на медицинските специалисти. Днес сме в едно отделение по образна диагностика, за да разговаряме с медицинския физик. Ще го попитаме за начина, по който се получава рентгенови образ, за използваната радиационна доза при различните видове рентгенови изследвания и свързаните с облъчването рискове, както и за възможните начини за намаляване на облъчването. Как се получава рентгеновият образ? Рентгеновите лъчи са невидими за човешкото око йонизиращо лъчение, което при преминаването през тялото отслабва в нееднаква степен в различните органи и тъкани. Най-голямо е отслабването в костите, по-малко в меките тъкани и най-малко в телесните кухини. В резултат на това върху филм или върху екран се получава двумерен контрастен образ на проучваните органи. За получаването на един качествен диагностичен образ трябва да останете неподвижен по време на изследването. При някои изследвания, например стомашно-чревния тракт, ще трябва да погълнете контрастно вещество във формата на бяла каша, докато при други изследвания, например на бъбреците, ще трябва да бъде инжектирано контрастно вещество, за да се подобри визуализацията на тъканите върху образа. Каква е разликата между рентгенова снимка и компютърна томография? При рентгеновата снимка се прави моментна снимка на областта от интерес върху рентгенов филм или дигитален детектор. Снимката изисква по-малко от секунда време на облъчване, през което вие трябва да останете неподвижен. За разлика от рентгеновата снимка, при компютърната томография се прави сканиране на областта от интерес, като вие ще трябва да лежите неподвижно върху пациентската маса, която се придвижва към отвор или гентри, в което са разположени рентгеновата тръба, както и дигиталните детектори за йонизираща радиация. По време на изследването рентгеновата тръба се върти около вас и с помощта на компютър се обработват двумерните образи на множество напречни срезове на тялото, а от тях може да се получат дори и 3D образи. Какви са рисковете при облъчването при рентгенови изследвания? Рентгеновото лъчение е вид йонизиращо лъчение, което е възможно, разбира се, да предизвика увреждане на клетките в живата материя. При рентгеновите изследвания се използва ниска доза радиация, като няма убедителни доказателства, че облъчването с йонизиращи лъчения при медицинските изследвания причинява рак. Разбира се, има и големи проучвания на хора, които показват слабо нарастване на вероятността за възникване на злокачествено заболяване, дори при ниски стойности на радиационната доза. Рискът, разбира се, нараства с увеличаване на дозата. Затова ние се стремим да правим всяко изследване с възможно най-ниската доза, а за всеки човек да намалим сумарното облъчване. Вярно ли е, че рискът за децата е по-голям и трябва ли да правим тези изследвания? Да, доказано е, че децата са по-лъчечувствителни към облъчването с йонизираща радиация от възрастните. Затова правим рентгеновите изследвания на деца само в крайен случай, когато лекарят е преценил, че това е единственият начин да се установи състоянието на детето. Рентгеновото изследване, разбира се, е един от най-точните, а понякога единственият метод за откриване на редица заболявания. А как ще гарантирате, че няма да получа опасна доза радиация? В нашето отделение се грижим пациентите да получават възможно най-малкото облъчване при изследването, а към децата и младите жени в детеродна възраст сме особено внимателни. Апаратурата ни е лицензирана, за нея е осигурен непрекъснат 24-часов технически сервис, както и провеждаме периодичен контрол на качеството. Използваме нискодозови протоколи, които са съобразени с телесните размери на пациента. Мога ли да разбера каква е била точната доза, с която съм облъчена при изследването? Според международните изисквания, съвременните рентгенови апарати показват дозата рентгеново лъчение. Тази измерена доза се измерва в различни единици при рентгеновата графия, скопия и компютърната томография, поради различната геометрия на облъчване. Дозата в края на всяко изследване се регистрира в нашето отделение в паметта на компютъра и се води специален регистър, който ни позволява проследяване и сравняването на облъчванията на нашите пациенти, както, разбира се, оптимизиране на нашите протоколи на изследване. Колко най-много рентгенови изследвания могат да ми бъдат правени за една година?
Толкова колкото са необходими за вашия конкретен здравословен проблем, което могат да преценят единствено рентгенологът и вашият лекуващ лекар. Разбира се, с увеличаване на броя на изследванията нараства и дозата и риска от облъчването, но всяко облъчване е обосновано, ако назначените рентгенови изследвания са безалтернативни за вземане на точното и навременно решение за вашето лечение. А след като има риск, не може ли да се получат образите без радиация? Съществуват още два метода за образна диагностика, при които не се използва ионизиращо лъчение и се счита, че са безвредни за човека. Ултразвуковата диагностика и магнитно-резонансната томография. Тези методи, за съжаление обаче, не могат да заменят изцяло рентгеновите, които в някои случаи дават по-пълна диагностична информация за заболяването. Лекарят, специалист по образна диагностика и вашият изпращащ лекуващ лекар трябва да решат кой е най-добрият метод за вашия здравословен проблем.